Още от малко се чувствам свързана с морето. Със своите родители често ходих на плаж и си спомням колко много ме впечатляваше морската ни фауна с своите различни цветове и форми. Четях много книги за морски животни и се чувствам свързана с морето още от съвсем малка и за мен морето е моят живот. В момента работя в Института по рибни ресурси във Варна, който има и аквариум. Изучавам Черно море и по-специално с дънните организми. В своята работа се стремя да изучавам морето, чрез което ще намираме пътищата и начините в бъдеще за неговото опазване. За целите на моите изследвания аз използвам научно-изследователският кораб на института, с който ние ходим често на морски експедиции. Вземаме проби и след това в лабораторни условия ги обработваме. По този начин съдим за биоразнообразието, текущото състояние на черноморската екосистема и можем да сравняваме с минали периоди и да следим вече за динамиката в черноморската екосистема. Изучавайки Черно море, трябва да разглеждаме и още една гледна точка и тя е свързана с факта, че голяма част от морските обитатели са обект на улов. По този начин те се явяват източник на храна за човека и голяма част от населението от крайбрежните райони е обвързано като работи в тази област. Затова, когато решавам проблемите, които са свързани с моята работа, се опитвам да постигна достатъчно добър диалог между науката, екологията и нуждите на обществото. Поначало в миналото повечето изследователи са били мъже. С годините все повече жени са се включвали в подобни инициативи и експедиции. И когато обичаш да правиш нещо и когато си любопитен, можеш да понесеш физически натоварвания, но си удовлетворен от това, което си свършил. Аз обичам морето, изучавам го, целият ми живот е свързан с него и с моята работа се надявам да го запазя чисто, за да могат и следващите поколения след нас да го видят такова, каквото го виждам и аз.